Следва да разберем кои са водещите новини в терминала на Bloomberg тази сутрин. Антоанет Василева е при нас, за да ни ги представи. Здравей, Антоанет! Здравей! Сагата Сам Банкман-Фрийд продължава. Той бе признат за виновен по всички 7 обвинения, повдигнати срещу него във връзка с колапса на криптоимперията му. Каква присъда се предвижда евентуално за краля на криптото? Съоснователят на FTX, Сам Банкман-Фрийд, трябва да изтърпи не повече от 6 години и половина затвор за организиране на измамата, довела до срив на борсата за криптовалути. Това заявиха адвокатите му пред федералния съдия, който може да издаде присъда до 20 години за най-тежките обвинения. Адвокатите на 31-годишния бивш криптомагнат представиха препоръката си пред окръжния съдия на САЩ Луис Каплан в бележка от 98 страници, късно във вторник преди произнасянето на присъдата на 28 март. Документацията включва писма от поддръжници на Банкман-Фрийд, включително неговите родители и защитници на общественото здраве от Африка, които потвърждават неговата благотворителна дейност. Съгласно федералните насоки за присъди, които отчитат благотворните дейности на Сам и демонстрация ангажимент към другите, присъда, която връща Сам бързо към продуктивна роля в обществото, би била достатъчна, но не по-голяма от необходимото, за да се спазят целите на присъдата. Това се посочва в бележката. Позовавайки се на консултативните насоки, адвокатите на Банкман-Фрийд заявиха, че справедлива присъда би била лишаване от свобода в рамките на 63 до 78 месеца. Адвокатите му препоръчаха също така да не бъде осъден да плати обезщетение или да конфискува каквото и да е било имущество, като заявиха, че нито една от сметките, определени за евентуално конфискуване, не е била в лична полза на Банкман-Фрийд. Те твърдят, че клиентите и кредиторите ще получат обратно своите средства чрез обявяването на FTX в несъстоятелност. Какви евентуални последици може да има окончателното решение за присъдата на Банкман-Фрийд? Банкман-Фрийд беше осъден през ноември по обвинения, включващи измама по електронен път и заговор след двумесечен съдебен процес. Окончателното решение на съдия Каплан относно присъдата може да бъде ориентира за други ръководители на криптоборси, които са управлявали неправилно средства. Прокурорите имат срок до 15 март да подадат своя отговор на бележката. Американските пробационни служители препоръчаха присъда от 100 години. Това заявява адвокатите на Банкман-Фрийд в бележката, която определиха като гротеска и заявиха, че то се основава на погрешно предложение, че престъпленията му са свързани всъщност с загуба от 10 милиарда. Миналият месец Банкман-Фрийд нае Марк Мукаси, бивш федерален прокурор, който замени адвокатите, представлявали го по време на съдебния процес. В края на миналата година Мукаси, който в миналото е представлявал така наречените подсъдими бели якички, постигна на 4-годишна присъда за основателя на Никола Корпорейшн, Тревор Милтън, която е доста по-ниска от исканите от прокуратурата 11 години в същия съд, в който е осъден и Банкман-Фрийд. Какво знаем за психичното здраве на обвиняемия и как то може да се отрази на процеса? Писма от психиатри, включително експерт по аутизъм, бяха включени в документите от вторник. Въпреки че преди това Банкман-Фрийд не е разкривал диагноза аутизъм, той има синдром на дефицит на вниманието и хиперактивност, който се превърна в проблем по време на процеса. Адвокатите му неколкократно се оплакваха, че Банкман-Фрийд трудно получава достъп до лекарства, докато е в ареста. Баща му Джоузеф Банкман намеква за проблеми с психичното здраве в писмо до съдията. През целия си живот Сам се е борил да научи и контролира неща, които повечето от нас приемат за даденост, като например контакт с очи, разговор и реагиране на социални сигнали. Това пише баща му. Бащата на съоснователя на FTX призова Каплан да не налага драконова присъда, която вероятно ще доведе до настаняване в затвор с висока или средна степен на сигурност. Подобна обстановка би поставила Сам в среда, в която реакциите му на социалните сигнали понякога
някога ще бъдат възприемани като странни, неподходящи и дори неуважителни, а когато това се случи, той ще бъде в значителна физическа опасност, пише още баща му. И според него нищо, което той е направил, не може да оправдае излагането му на този риск. Присъдата на Бакман Фрийд едва ли ще се сравни с някои от най-големите наказания, налагани на престъпници с белия кички, като например Шолам Вайс, който през 2000-та година получи 845 години затвор за рекет и измама, свързани с фалита на National Heritage Life Insurance. Присъдата му по-късно беше смекчена от президента Доналд Тръмп. Бърни Мадоф започина в затвора, докато излежаваше 150 годишна присъда за своята схема на стойност 20 милиарда долара. Но Бакман Фрийд вероятно ще бъде изправен пред поне десетилетия зад решетките, това твърдят експерти. Възможно ли е дългогодишните отношения между Сам Банкман-Фрийд и съдия Каплан да окажат влияние върху крайното решение за присъдата? Каплан, който е назначен в съда през 1994 година от президента Бил Клинтън, ще определи крайното наказание, като използва федералните насоки за определяне на присъди, които отчитат тежестта на престъпленията, криминалното минало на обвиняемия, както и размера на загубите, разбира се. В миналото Каплан се е застъпвал за предпазливост, когато става въпрос за насоките, като по време на произнасянето на присъдата през май 2022 година на мъж, който се призна за виновен за подобна на понци схема за криптовалута, заяви, че загубата често играе непропорционална роля при определянето на наказанието. Но стабилните отношения на Бакман Фрийд с Каплан няма непременно да помогне на някогашния криптомагнат. Той изпитва търпението на съдята вече повече от година, от настояването самоличността на поръчителите му да остане в тайна, до изтичането на записките от дневника на бившата му приятелка, която се оказва ключов свидетел на правителството. Последният проблем накара Каплан да отмени освобождаването под гаранция на Бакман Фрийд седмици преди началото на процеса. От август Бакман Фрийд е в федерален затвор в Бруклин. Самият съдебен процес е свързан с още един успех за Бакман Фрийд след необичайна процедура. Съдията ограничи възможността екипът на Бакман Фрийд да разкаже на съдебните заседатели за съветите, които е получил от адвокатите си, но не и преди да изправи бившия главен изпълнителен директор на FTX на 3-часов разпит извън на присъствието на съдебни заседатели, за да разгледа показанията му. Интересна сага наистина се заформи около него. Ще проследим дали адвокатите ще успеят да постигнат тези около 6-7 години затвора, за които се борят, или пък той ще бъде изправен пред десетилетия зад решетките, както предполагат някои експерти. Поглед и в корпоративния сектор. Swisscom е в напреднали преговори за закупуване на Vodafone Italia за 8 милиарда евро. Какво знаем за придобиването до момента? Swisscom е в напреднали ексклузивни преговори за придобиване на италианския бизнес на Vodafone, след като отхвърли конкуренцията на милиардера Xavier Niel. Според изявление от сряда, швейцарската телекомуникационна компания и Vodafone са се договорили за предварителна покупна цена за Vodafone Italia от 8 милиарда евро в брой и без дълг, въпреки че пълните условия на сделката все още не са определени. Bloomberg News съобщи за сделката във вторник. Какви са мотивите на Vodafone да предпочете предложението на Swisscom? Vodafone е предпочел офертата на Swisscom, тъй като тя съдържа по-голям паричен компонент от предишното предложение на Илиад на Нил. Това заяви пред Bloomberg запознат с въпроса. Swisscom планира да комбинира собствения си доставчик на широколентов оптичен достъп FastWeb с бизнеса на Vodafone Italia. Италия е един от най-конкурентните телекомуникационни пазари в Европа. Отчасти след навлизането на Илиад през 2018 година в страната, предлагайки по-евтини мобилни планове, които не изискват допълнителни разходи и които предизвикаха ценева война. И нещо малко по-любопитно. Ново проучване установи колко богатство е нужно, за да се присъединим към най-богатия 1% от световното население. Колко точно е прага на сумата, която трябва да преминем? Всъщност се оказва, че влизането в топ 1% от богатството в САЩ става все по-трудно. Според проучване на Knight Frank, за да се присъедините към най-богатия ешелон в най-голямата икономика в света, вече са необходими най-малко 5,8 милиона долара, което е с почти 15% повече, отколкото преди 12 месеца. Монако запазва първото място за най-висок праг в света, цели 12,8 милиона долара, което е с 3,2% повече от предходната година.
година, докато в Люксембург и Швейцария са необходими над 8 милиона долара, за да се влезе в списъка според доклада за богатството за 2024 година на брокера на недвижими имоти. Констатациите подчертават как възстановяващите се пазари в Съединените щати и други западни страни увеличават разликата между богатите и бедните страни. По данни на Световната банка, брутният вътрешен продукт на Монако на човек от около 240 000 долара е над 900 пъти по-голям от този на Бурунди в Източна Африка. Огромни разлики наистина. А геополитическата обстановка оказва ли влияние върху богатството? Нахлуването на Русия в Украина през 2022 година нанесе щети на световната икономика, която тъкмо се възстановяваше от пандемията и доведе до рязко покачване на цените на енергията и храните. Макар че това предизвика проблеми в целия свят, по-бедните държави, които трябва да внасят тези стоки, бяха особено силно засегнати, тъй като разходите по заемите се увеличиха. Все пак не всички усетиха натиска. През миналата година 500-те най-богати хора в света увеличиха общото си състояние с 1,5 трилиона долара, като Тесла и Илон Мъск, главният изпълнителен директор на Тесла, е добавил най-много според индекса на милиардерите на Bloomberg. Нашите констатации потвърждават съществените разлики в разпределението на богатството между държавите. Това се казва в доклада на Найт Франк. Очаквайте по-голямо политическо внимание към това къде е разположено богатството, как се разпределя между икономиките и как правителствата могат да го облагат и да насърчават растежа му. Особено в година, в която в над 60 държави има избори и това обикновено се превръща така в една много благоприятна политическа тема в дебатите или поне в така популистските изказвания на някои политици. Много благодаря. Благодаря.